Регионалната здравна инспекция София област издаде заповед за удължаване на противоепидемичните мерки на територията на областта. Заповедта беше издадена вчера с оглед задържане на епидемичните стойности на заболеваемостта. Удължават се въведените временни противоепидемични мерки на територията на Софийска област, считано от 8 февруари до 12 февруари включително. По силата на заповедта, провеждането на планови консултации на бременни жени и кърмачета, както и на профилактични прегледи, задължителни имунизации и реимунизации, ще се извършват при спазване на стриктен противоепидемичен режим. В детските градини и ясли ще се провеждат стриктен ежедневен филтър, преустановяват се свижданията в лечебните заведения и в специализираните социални институции. Временните противоепидемични мерки могат да бъдат променени в зависимост от развитието на епидемичната обстановка в областта.